Започваме с рубриката Седмицата в развитие с главния редактор на InvestorBG Бойчо Попов. Ще обсъдим водещите събития от изминалата седмица и темите, които ще следим през настоящата. Здравей, Бойо! Благодаря, че си с нас. Здравей, Рони! Благодаря и аз за възможността. Кои бяха водещите новини от войната в Украйна през изминалата седмица? За поредна седмица започваме с тази тема. Да, за съжаление, четвърта седмица от руската инвазия в Украйна. В нея ситуацията изглежда до някъде на кръстопът, защото от една страна преговорите, които се очаква между другото да продължат и днес, но които всъщност продължаването на преговорите преди малко Дмитрий Песков, говорителя на Кремъл, заяви, че не са обвързани с спиране на огъня по време на самите преговори. Та от една страна тези преговори между Украйна и Русия вече произведаха нещо като чернова за евентуален мирен план. От друга страна, обаче, разминаването по ключови въпроси остават толкова големи, че спирането на огъня в непосредствено бъдеще все още изглежда като абсолютен мираж. А френският външен министър през миналата седмица направо обяви, че Русия се преструва, че преговаря, а паралелно води все по-интензивна обсадна война. Като казах обсадна война, и през уикенда продължиха боевете, но въпреки интензивния обстрел, като цяло Русия напредва, продължава да напредва много бавно. Все още нито един от големите украински градове не е завладян. Говорейки за големи градове, Мариупол, който е ключов за Русия по отношение на това, че може да създаде сухопътна връзка с анексираният полуостров Крим, все още не е паднал. И дори властите в Киев отхвърлиха по-рано днес поставения ултиматум, според който до 5 часа сутринта местно време Мариупол трябваше да се предаде. Не е ясно какво се случва сега след отказаният ултиматум, какво ще се случи, дали няма да има още по-силен обстрел. Обстрел, какъвто наблюдавахме през последните часове и срещу центъра на Киев. Кадри в социалните мрежи показват наистина доста сериозни разрушения в самия център на украинската столица, след като беше бомбардиран и един от най-големите търговски центрове, така наречените молове. Иначе, друго любопитно от последните часове, което касае до някъде и България, е свързано с непроверена, непотвърдена информация за изпуснати морски мини, които се носили свободно в акваторията на Черно море. Тази информация беше разпространена от страна на Русия, от страна на руската служба за сигурност ФСБ, според която след началото на руската специална операция, както наричат те войната, украинските военноморски сили са разположили минни заграждения около пристанищата Одеса, Очаков, Черноморски и Южне, и се твърди, че бури са разкъсали кабелите на някои от тези мини и сега те се носят свободно в Западното Черноморие, следвайки естествено посоката на вятъра и на водните течения. Само че от украинска гледна точка нещата, разбира се, изглеждат по различен начин. Те, Украйна твърди, че това е дезинформация и че евентуално може би става дума за руска операция за миниране на морския път от Одеса до Босфора, което пък целяло да блокира доставките за Украйна по море. За сега няма потвърждение от независим източник нито на информация за наличието на мини в Черноморие. Има чии са тези мини, дали са украински или руски. А междувременно гръцкото Министерство на търговския флот също предупреди плавателните съдове да са много внимателни при плаване в Черно море, позовавайки се отново на руските твърдения. Такова предупреждение имаше между другото и вчера вечерта от Министерския съвет на България, в което се казва, че се следи много внимателно Черноморието и макар да е много малко вероятно подобни мини да стигнат въобще до българското Черноморско крайбрежие, в съобщението от Министерски съвет гражданите се призовават да бъдат особено бдителни и да сигнализират, ако видят някакви такива съдове.
Обслужването на плащанията по дълга на Русия попадна в фокуса на вниманието след въвеждането на строгите западни санкции заради инвазията в Украина. Какво се случи с дължимите 117 милиона долара за лихви, които руската държава трябваше да плати миналата седмица? Случи се това, което всъщност беше посрещнато с известно облекчение на пазарите, а именно Русия е наредила плащане на вноската в размер на, както ти каза, 117 милиона и 200 хиляди долара по два облигационни заема в евро, чието падеше през 2023 година. Това платежно нареждане е било изпратено към банка кореспондент, чието име не се споменаваше и е било изпълнено на 15 март. И макар, че името не се споменаваше, по-късно стана ясно от на съобщение на лондонския клон на Ситибанк, че той е получил парите, необходими за покриване на лихвите по двата облигационни заема. Няколко облигационери обаче коментират, че все още не са получили плащанията. Банката е агент в няколко корпоративни облигационни заеми, включително и на Норилски и Никел, най-големият производител на никел в света, и на Газпром. Така че със сигурност поне на този етап Русия вероятно избягва възможността за дефолт, но нека не забравяме, че в началото на следващия месец април предстоят няколко още по-големи плащания по облигационни заеми, така че със сигурност темата остава на радара и през следващите дни. Междувременно Европейския съюз прие четвърти кръг от санкции върху Русия. Какво включват те? Да, точно така. Четвърти кръг от санкции, които включиха, между другото, като вметка в момента вече се обсъжда и петия кръг от санкции, но четвъртия кръг от санкции беше прият през миналата седмица. Той включва забрана за търговия с множество специализирани стоки. Също така любопитно, поне за мен, беше и факта, че сред новите лица, които са включени, които бяха включени в новия пакет от санкции, беше и 23-годишната дъщеря на говорителя на Кремъл Дмитрий Песков, която в социални мрежи, между другото, така доста отчаяно се оплакваше, че не може да разбере защо и тя е станала жертва на тези санкции. Между другото, споменавайки за кръговете от санкции и споменавайки и аз, че се обсъжда и пети кръг, това ще се случи през тази седмица на поредицата от топ срещи на високо равнище, като в момента се обсъжда Европейският съюз да наложи забрана за вноса на руски петрол, след като в началото на март Съединените щати направиха това нещо. Следва да се има предвид обаче, че дела на внасения в Съединените щати руски петрол е доста по-малък, отколкото този в Европейския съюз, но на практика много западни компании сами самоналожиха ограничения и спряха да търгуват с петрол заради потенциални репутационни щети, както и заради възможни проблеми с доставките по отношение на застраховките на товарите, намирането на танкери и така нататък. Междувременно се появи информация, че все пак Русия е успяла да намери до някъде купувач на своя Уралс, а именно компании от Индия. Иначе в момента Европейския съюз наистина работи над петия пакет от икономически санкции. Очакванията са, че дебатите ще започнат още днес преди идването на Джо Байден в Брюксел за срещата на НАТО, а по-късно през седмицата ще се проведе заседание и на G7, както и заседание на страните от НАТО. Четирите пакета от санкции, които са насочени към руския бизнес и общо 685 физически лица, граждани на Русия и на Беларус, разбира се. До този момент сякаш не правят обаче силно впечатление на Reuters. Ако в момента само Съединените щати и Великобритания се решиха на санкции срещу енергийния сектор, така че логично енергийния сектор да бъде в фокуса на петия кръг от санкциите, но все пак анализаторите предупреждават, че едно евентуално енергийно ембарго може да доведе до използване на химическо оръжие в Украина или
засилване на бомбардировките над Киев. Иначе Дмитрий Песков вече коментира тази информация преди, може би, около час и каза, че това ще доведе до нарушаване на енергийния баланс на целия континент и до проблеми с глобалния пазар на петрол. Все едно не го знаем, разбира се. И казва, че Европа ще пострада доста тежко. Важно е да уточним, че наистина Европа зависи много от доставките на като цяло руски изкопаеми горива, като при газа, например, това е съществено около 40% от общия внос през 2021 година. При петрол обаче ситуацията е малко по-балансирана, защото руският петрол отговаря за около 27% от общия внос в общността. Важно е да уточним как това ще се отрази на България заради рафинерията в Бургас. Тя в момента работи с 60% от микса петрол от руския сорт Уралс, но може да работи и с други сортове. На първо време смяната на руския петрол би означавало и по-висок цена, защото в момента Уралсът е с доста по-ниска цена. Например, в петък търговията на борсата в Санкт-Петербург затвори при цена от около 88 долара за барел, а в същото време цената на Брента е 108 долара за барел. Иначе, според информация на Reuters, за по-сериозни санкции и за забрана на внос от петрол настояват преди всичко при балтийските държави, защото знаем, че те се опасяват да ни би в следващия етап да станат също цел на руска агресия. Германия обаче поне за сега е против, защото това би увеличило още повече цените на енергията, цените на бензина и на дизела, които и без това достигат рекорди. А и самата Германия е най-големият потребител в Европейския съюз на руски петрол и на природен газ. У нас лидера на ГЕРБ и бивш премиер Бойко Борисов, бившият финансов министър Владислав Горанов и пиарът на ГЕРБ Севделина Арнаудова бяха задържани за 24 часа. Да припомним събитията от четвъртък вечер и последвалите реакции. Да, наистина те бяха задържани в четвъртък вечерта в един така безпрецедентен, може би за България, безпрецедентна операция, която обаче беше характеризирана с доста неуредици по отношение и на протичането, по отношение и на обявяването, тъй като самите арести бяха обявени с прессъобщение до медиите първоначално, след това, т.е. с съобщение до имейлите на медиите, след това се появи информация, че прессъобщението е било свалено от сайта на МВР. Аз всъщност и ние в Инвестор въобще не можахме да видим да е качвано подобно съобщение, че пък и да е било свалено, но както и да е, в прессъобщението, което беше пратено до медиите, имаше съществени неточности по отношение на това, че първо, когато то беше пратено, полиция имаше единствено и само в дома на Борисов и тогава не беше ясно дали той ще бъде задържан. А по отношение на останалите три лица нямаше полиция. Тя е отишла доста по-късно в домовете на бившия финансов министър Владислав Горанов, както и на пиара на ГЕРБ. А въобще Менда Стоянова, бившият председател на бюджетна комисия, която също беше нарочена дори за задържана, въобще пък не беше задържана. По-късно в интервюта през уикенда вътрешния министър Бойко Рашков уточни, че става дума за неволна грешка и че всъщност Менда Стоянова вероятно може да бъде привлечена само като тоест няма да бъде арестувана, може би ще даде само някакви показания като свидетел. Иначе несъответствие имаше и по отношение на това дали Европейската прокуратура в крайна сметка следи случая, но като цяло изглежда, че наистина и Европейската прокуратура е замесена, не специално по отношение на тези обвинения, които се опитаха да бъдат повдигнати на бившия премиер, но по други сигнали. Скандално случаят разкри още един скандал, между другото. Той беше свързан с случващото се в дома на бившата, на настоящата всъщност пиарка на ГЕРБ Севделина Арнаудова, където беше открит джип, собственост на компанията, изградила петролопровода Турски поток. Всъщност по-късно в следващия ден
се оказа, че общо, ако не се лъжа, 9 джипа са били предоставени на българската държава за ползване в рамките на 2 години, миналата и тази година, безвъзмездно ползване, както се изрази и бившият министър на околната среда Емил Димитров, ревизоро в интервю през уикенда. Повдига, разбира се, това много въпроси. Дали е нормална практика компания, която е спечелила скандален търг за изграждане на толкова голям, толкова сериозен инфраструктурен проект, дали е нормално да предоставя подобни джипове, подобни материални активи за ползване от държавата и дали това не е начин на отблагодаряване за спечелването на този търг. Между другото, се очаква темата да продължи през тази седмица, защото днес, например, МВР отново пусна документите за задържането на тримата, за които споменах, Седалина Арнудова, Владислав Горанов и Бойко Борисов, като настоява за 76-часово задържане, 3-нощния. Освен, че самата тема ще продължи през седмицата, ние тук ще я коментираме след малко и в нашия ефир с професор Антоний Тодоров, политолог и преподавател в Нов български университет. Остана ни малко време да погледнем и към настоящата седмица. Винаги така завършват разговорите ни с теб. Традиционно какво ще следим като събития и теми през тази седмица? Миналата седмица беше свързана с централните банки, които наистина имаха доста какво да ни покажат. Тази седмица също ще следим централни банки, но по-точно ще следим и централни банкери, тъй като ще има множество изказвания на редица гуверньори. И те ще бъдат, централните банкери ще бъдат, ако мога така да се кажа, в светлината на прожекторите, защото наистина предстои седмица, в която вниманието ще бъде съсредоточено върху банките. След като през последните няколко дни, така или иначе, редица финансови институции определиха пътя на паричната си политика, в следващите дни предстои на гуверньорите да направят една равносметка за взетите решения, а коментарите ще бъдат насочени върху не само върху борбата с ускоряващата се инфлация, която се оказа по-устойчива от очакването, но и върху последиците от войната в Украина, която продължава да внася една много сериозна несигурност и висока волатилност на финансовите пазари. Няма да правя ретроспекция на миналата седмица, но това, което ще следим през тази седмица накратко. Днес имаме изказвания, три важни изказвания на банкери. Гуверньора на ФЕД Джером Пауъл, управителя на Европейската централна банка Кристин Лагард, която в момента говори. Ще говори и управителят на Германската централна банка Йоахим Нагел. Във вторник пък също имаме коментари на банкери, на гуверньора на Австралийската централна банка Филип Лоу, отново на ръководителя на ЕЦБ Кристин Лагард, на главния економист на ЕЦБ Филип Лейн, на Луис де Гиндос, който междувременно даде едно доста пространно интервю за Handelsblatt, което читателите на Инвестор могат да прочитат малко по-късно в нашия сайт. В средата на седмицата ще следим данни за инфлациите в Япония и Великобритания, където между другото и гуверньорът на АЦБ Андрю Бейли ще направи изказване. Сред европейските гуверньори коментар в средата на седмица отново ще има на Нагел, а в Европа в среда се очакват и данни за потребителското доверие. В четвъртък имаме малко по-малко данни, индекс на менеджерите по поръчките в Австралия, данни Австралия, Япония, Франция, Германия, Европа като цяло, Съединените щати. Отново предстоят изказвания на централни банкери от ЕЦБ и ФЕД, този път и от Японската централна банка, а Централната банка на Швейцария ще вземе решение за лихвеният процент. Европейският регулатор пакет ЕЦБ ще публикува редовния икономически бюлетин, който също ще е любопитен. И в петък ще имаме данни за инфлацията в района на Токио. Основни данни обаче ще дойдат от Европа този път. В Великобритания ще стане ясно дали са се свили продажбите на дребно през февруари. В Испания пък ще стане ясно с колко е нараснал брутният вътрешен продукт през последното тримесечие на миналата година. Потребителско и бизнес доверие в Италия, Германия, бизнес климата също така там, очакванията за компаниите и също така докладът от заседанието на Английската централна банка. А в Съединените щати
на редовната статистика за продажбите на жилища и отново ще има изказвания на представители на ФЕД. Всичко това в Инвестор БГ и на нашия сайт BloombergTV.BG. Много ти благодаря, Бойо, за този коментар. Бойчо Попов, главен редактор на Инвестор БГ, с коментар за събитията, които вълнуваха читателите на Инвестор БГ през миналата седмица и това, което ще следим през настоящата.